Здравей, Александър! Как си? Добре, благодаря. Искам първо да ти кажа, че ние с момичетата сме изключително впечатлени от вашия град, изключително чист, толкова красив, невероятно красив град. Първи ми въпрос към тебе. Ти как стигна до нас? Как ни откри? Чрез интернет, чрез мои приятели. В Facebook имахме общи познати. 10 души, точно. Реших така да харесам страницата. След това видях ваш пост, че се търсите модератори за град Русе. Подадох си... И вече мина и втората стъпка в нашата кампания. След модератор стана и тим лидер. Ако сега ти се наложи да призовеш други хора, които да се включат като доброволци към нашата кауза, към нашата кампания, с какво ще ги призовеш? Какви ще бъдат думите, които ти ще им кажеш, за да можеш да ги накараш да повярват в това, което ние правим и това, за което ние се борим? Първо, че сме много по-различни от останалите. Не следваме някакви, така се нарекат, слепи принципи. Не сме коне с капаци, които се намират на всеки ъгъл, където и да погледнете. Аз сме едни будни хора. Разбира се, ние сме чисти от всяка една гледна точка. Лично моите съграждани би ги призовал да се включат в политическа промяна сега към нашия екип, ако желаят да нашия град да се развива. Защото бъдещето е в нас. Не говоря чисто и просто ние като организация, в нас младите хора. Ние сме цялата организация, сме млади хора, къде духом, къде на възраст. Да. Личи си. Правим страшно инициативни неща, страшно иновативни. Действително е така. Всичко те първо предстои, както се казваше в една реклама, най-доброто предстои. С какво се сблъсква град Русе? Какъв е основният проблем на град Русе? Най-вече град Русе се сблъсква с безработицата и ниските заплати. Това е основен минус. И поради факта, че вече близостта на 30 години е бил потъпкван от всяко едно управление. Не е минал един момент, един миг, в който Русе да не е бил потъпкван и да е бил пренебрегван от никой. Като се започне с манифестациите покрай Хлора и се стигне до наши дни, когато важни инфраструктурни проекти биват изолирани. Аз мога да дам следния пример, че преди точно 2 месеца се беше спрян един проект за изграждане на една спортната зала в размер на 9 милиона евро. Това нещо беше спряно от министъра на финансите и подкрепено от министъра на икономиката. В момента напук на всички, залата се строи от частно лице. Каква трябва да бъде нова България? Нова България трябва да бъде чиста. Изчистена от старите муцуни. Изцяло. Нова България трябва да бъде алтернатива и на това, което се случваше до момента. Трябва да изкореним това, което е било до сега. Защото ако всичко продължи в старото русло, нещата ще стигнат до никъде. Виждате, пак искам да се върна на Русе, виждате какво е Русе. Прекрасен град. Виждате архитектурата, тя е навсякъде около нас. Тук няма и 1 километър е река Дунав. Границата е с Европа. На още 60 км е Букурещ, 4-милионен град, който открива страшно много възможности за русенци, което е жалко. А Русе може да даде 2 пъти повече от това, което дава Букурещ. Защото, пак ще го потвърдя, Бил съм и в чужбина, бил съм и в други градове в страната, Русе си е Русе. Отправи едно пожелание към всички твои съграждани от град Русе. Мои съграждани отправям следното. Ако искат Русе да си възвърне стария блясък, отново да е град на неограничените възможности и да дава това, което хората са намирали преди 100 години и повече, отново да се превърне в втората столица на България, да изберат политическа промяна сега. В крайна сметка Русе си е Русе, аз заставам с две ръце зад града си, ще дам всичко възможно Русе да се оправи и отново да бъде фактор. Но трябва да изберат и политическа промяна сега. А от мен е поздравления за красивия град Русенци, пазете града си и му се радвайте страшно много, защото е изключително място.